Ето отново, сега вече излизаме извън двора на къщата. И Рени ще ни заведе до Там хълм. е много хубаво хълмчето. Добре. Ето надолу имаме поляна, цяла поляна. Гледай, празно. И тук сме на върха на хълма. Даже един човек си има там. Ето. Това е наша гледка. Само, че срещу слънцето не знам какво виждате. И там е Ханаан. Там е Ханаан. И ето е пак къщичката. Ето. Ето го е пътя. До тук се качва кола. Беше ни приятно. До нови срещи.